по-интересен политическият диалог върху повдигнатите теми и какви отговори ще дадат политиците от различните политически партии на тревогите на гласоподавателите. Това е едно от предимствата на демокрацията. По време на политическата кампания да се чуят разнообразни гледни точки и решения. Попитах как... Somebody sexy, tell them, hey, give me everything tonight. Give me everything tonight. Give me everything tonight. Give me everything tonight. Bitch. Знам, че вече можем толкова дни. Аз по теб съм болен в твоите очи. Вече губя себе си. Моля те за малко остани. Говори ми на ти. Просто направи го, до мене седни. Каути, мин приятен. Пътеш прати. Най-милите като фрагмент. Неприятен. Astăzi, timpul să aliniem și noi rețetele noastre sezonului, așa că aceasta este propunerea Elenei Privie, să o ascultăm. Muzica e 4-2 pentru mine, ce să mai am, cu sume de la muzică cu trăsul. Аз се радвам, че слушате нашия ден. Винаги. Само така. Останете с нас и до края на предаването, което, както вече казахме, ще бъде до 12 часа. Но Иво, от сутринта анонсираме 2 радиоколи на 2 знакови места. Едната на пилоните пред НДК. Време е да погледнем какво става там и с кого ще... Pentru What's up?